Здравейте отново с въпроси от нашата електронна поща, скъпи приятели. Няколко въпроса отново свързани с представянето на Ферари и с това какво да очакваме от Ферари през следващата година. Йордан Маринов на 11 години, по-скоро майка му изпратила въпроса. Може ли да стигне Ферари до конструкторската титла до година? Ще успее ли по някакъв начин да промени доминацията на Мерцедес? Може ли да очакваме и смяна на ръководството през 2021 година, ако разбира се всички тези неща не се случат? Георги Нейков също се интересува това какво би могло да направи в крайна сметка Ферари през следващата година. Ще могат ли да се борят редовно за подиумите, както казва Биното, след всички добри резултати и на стенда за изследване на задвижващата система. Ами мисля, че естествено Ферари, представянето на Ферари винаги са в центъра на вниманието. Онова, което има до момента като информация, не бих казал, че е много, не бих казал, че е изчерпателна и тези данни, които излизат, е, че със сигурност ще бъде направена крачка напред по отношение на задвижващата система, това, което е големия проблем през тази година и вече на съответствието между качествата на задвижващата система и философията, която Ферари направиха в изграждането на шасито, защото те очакваха една съвсем различна задвижваща система през тази година от онази, която имат. И си мисля, че на фона на данните, които все пак са ясни, че са доста по-добри от резултатите в момента, би трябвало Ферари да има поне една много по-добра връзка между шасито и задвижващата система през следващата година. И ако успее по един или по друг начин да се възползва все пак от създаващите се възможности в промените в правилата по по-добър начин от останалите, най-малко трябва да подобри значително резултатите си като представяне, като скорост в една обиколка, в квалификациите, в състезанията. Защото има възможност при тези елементи, които се променят, мисля, че говорихме за тях, в списанието специално сме направили чертежи на елементите, които се променят, свиването на пода, премахването на страничните прорези по него, които да чистят вихрите от задните колела, свиването на елементите около задните главини и така нататък, срязването на част от вертикалните перки в дифузиора. Всички тези елементи дават възможност при едно добро шаси да се получат добри резултати и вече оттам насетне, нали, с по-добрата задвижваща система и според мен малко по-добрата организация на работа, Ферари да подобри значително резултатите си. Факта обаче, че всички са наясно с тези промени и всички ще направят стъпка напред. Дали Ферари ще направи по-голяма стъпка, вече предстои да видим. Много, много трудно е според мен в момента да се даде какъвто и да е отговор, защото в крайна сметка не бива да забравяме и това, че от до година влизат в сила ограниченията за бюджетния таван. Тоест никой няма да може да бъде в състояние, примерно в хода на сезона вече, в момента кой какво изсипва като ресурси за развитие е отделна тема, но от до година, ако ти не си на достатъчно добро ниво в началото на сезона, много по-трудно ще можеш да направиш големи крачки. Това важи между другото и за Red Bull, защото няма да имаш шанса да правиш повече инвестиции от останалите, приблизително с едни и същи стъпчици напред ще вървите. И всичко това ще се следи. Така че ключови месеци са тези за Ферари, но честно казано не бих могъл да дам какъвто и да е отговор на въпроса дали ще бъдат по-добри, много по-добри и дали изобщо ще могат да се борят за титлата. Според мен титла, подиуми, победи са доста така, не съвсем добра цел за тях за момента. 2022 година вече при общото обръщане на Формула 1 нататък, 2025
Това са малко по-различни периоди. Но за следващия сезон, просто ако успеят по-добре да се възползват от правилата, аз мисля, че правихме и материал по този въпрос в списанието. Нещата могат да се получат по-добре и това е желанието на голямата част от публиката по света, защото присъствието на Ферари в челото винаги създава допълнителна емоция. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.